Здравейте отново, вие сте с Будилник, аз съм Инна Пелева. Сега ще ви представя един млад човек. Той навърши 30 години и само месец преди изборите. Днес вече най-младият избран кмет. Представям ви Живко Тодоров, бъдещ градоначалник на Стара Загора. Здравейте! Здравейте и честит празник! Благодаря и на вас честита победа! Благодаря! Кога всъщност стъпвате в длъжност? Ще има тържествена сесия на 7 ноември, след което всъщност първият работен ден и следващия на 8. Това, което прочетох за вас е, че се обръщат почти всички граждани в Стара Загора на малкото ви име. Живко, така ли? Ами да, с хората, с които общуваме, винаги съм свикнал да имаме по-директен и непосредствен контакт. Затова така ми хареса повече. Това смятате ли, че ще се промени? Надявам се да не се промени, защото... Ами добре, да си говорим тогава и ние на ти. Ако предпочитате така. Да, така ще бъде по-добре. Добре, значи на ти си говорим. Ами добре, Живко, кажи ми тогава, ти стана много известен в тази... След малко ще си говорим за това какво ти предстои, обаче преди това няма как. Любопитни сме всички. Ти стана много известен в тази изборна нощ. Ето, вице-премиерът Цветан Цветанов каза, че когато съобщаваше резултат, че точно ти ще се жениш след до 6 месеца. Искам да чуем тази реплика на Цветан Цветанов и след това с теб ще коментираме. Ами всъщност... Всичко... Не, само първо да я чуем. Живко Тодоров, който Стара Загора предпочете младостта и това, което всъщност успя да натрупа като опит през последните 5 години занимаващи се с политика. Това, което мога да се върна и да кажа за Живко, той обещава, господин премьер, че до 6 месеца ще бъде вече и семен. Ще се случи ли наистина това и защо вице-премиерът каза именно в тази нощ на пресконференцията, че си дал такова обещание? Ами всъщност всичко тръгна от това, че на сватбата на Георги Андонов, който беше мой колега в парламента, господин Цветанов ме попита, а ти кога смяташ да се жениш, вече не ти ли е време? И аз му казах, че има време, няма да е преди изборите, защото всеки ще каже, че го правя предизборно. Така че казах му след изборите, тогава можем да се оженим. И той в изборната нощ, отново като когато се чухме и когато му казах резултата от изборите в Стара Загора, ме попита, ще спазиш ли обещанието си? И аз му казах, че няма обещания, които да не се спазват, така че... Значи в рамките на една година ще бъдеш вече женен и ще си кмет на Стара Загора. Две изключителни неща за живота на един толкова млад човек като теб. Така е. А коя е щастливката? Казва се Нели и сме от много време заедно. Вие сте от ученици заедно? От ученици, да. Сме заедно, така че... Сега, ние издирахме нейни снимки в интернет и сега ще ги покажем на нашите зрители, защото освен всичко друго, тя е станала мис Фенка Берое. Да. Или така? Тя е много запалена по... По футбола? По Берое специално. А по Берое специално. Ето я и Нели. Ето един момент сега да я покажем по-добре. Ти също така си запален и по футбола, така че вероятно имате някакви общи интереси в тази посока. Ходим на мачовете на Берое, но никога не сядаме заедно, защото... Защо? Защото всеки се вълнува и... И да не така, се карате? Да. За какво може да се скарате при положение, че сте от един отбор? Тя по време на мачовете се вълнува, аз също съм по-експлозивен, така че гледаме да седаме на отделни места, да, на трибуните. А кога ще ни вече направили предложение? Не съм, но първата, която трябва да научи, тя разбира се, а не чрез медиите, затова това ще го запазя, вие ще разберете. Но тя научи през вице-премиера, че си дал такова обещание. Знаеше ли тя нещо предварително? Не, предварително не, тъй като... И за нея е била изненада. Да, изненада, но... Аз смятам, че от толкова време сме заедно и тя има нагласата. Сигурен съм. А за изборната вечер как премина? Всъщност последната, когато и ти спечели, то доста убедително. Резултат ти беше 60 и колко беше? 67%. Да. С 67% спечели изборите в Стара Загора. Да, всъщност това беше най-високият резултат на балотажите, за което благодаря на всички хора, които ме подкрепиха. Да, и как премина тази вечер? Заедно с нея ли бяхте? Видяхме се с нея, бяхме и с екипа, с нашия предизборен щаб, разбира се. И като цяло мина в работа, защото имаше доста какво
което трябваше да се направи дори в изборната вечер. Не успяхме да празнуваме, защото нямам време. Чака ни много работа. А кога ще празнувате? Въобще ще отбележите ли тази победа? Ами, има време. Сега трябва да се работи повече, така че не сме настроени празнично. По-скоро подхождаме отговорно. Вицепремиерът каза, че Стара Загора избирала младостта. Ще ти помогне ли и по какъв начин ще вдъхваш доверие в хората? Мисля, че ще ми помогне, защото един млад човек може да бъде много енергичен, да внесе нещо ново в работата на общината. И с добър екип, който смятаме да направим, на професионална основа, не на партийна, можем да постигнем много повече за Стара Загора. А и като депутат успях да натрупам контакти, които смятам, че могат да ми бъдат полезни в работата като кмет и да привлечем повече ползи, европейски проекти, инвеститори в Стара Загора и да го направим по-хубав град за живеене. Не, че сега не е хубав. Стара Загора е един от най-хубавите градове, но може и има какво да се направи. Понеже каза по-различен начин на управление, как младостта ще управлява? По какъв начин? Смятам, че можем да бъдем по-искрени, по-отворени с хората, да направим така, че общината да приема с открито лице хората, да се представят проблемите, да се информират постоянно за това, което се случва, да се работи по-енергично, с нов екип, с по-различни да бъдат целите, да се направи за младите хора в Стара Загора повече, така че да се задържат там. Ти си в социалните мрежи в момента. Да, абсолютно. И ще продължиш да бъдеш. Да. Смятам, приемаш ли нови непознати приятели? Приемам. Постоянно не отказвам приятелство, защото човек трябва, когато се занимава с обществена дейност, да е готов да отговаря на всякакви въпроси, без значение какви са, дори и неудобни въпроси да има, трябва да имаме отговори. Какво ти пишат хората във Фейсбук, особено сега, ден след като спечели? Надеждата и отговорността е голяма и пожелават успех и се надяват, че това доверие, което ми дадоха през, особено на втория тур на изборите, защото никога над 40 000 души гласуваха за мен на тези избори. Всъщност никога не е имало такова високо доверие за кандидат за кмет в Стара Загора. Благодаря на хората и се надявам, че ще го оправдая. Това са и техните очаквания, да се работи много здраво през следващите години. Ти ли ще си най-младият кмет до сега на Стара Загора? Всъщност, в началото на прехода, през 90-те години, първият демократично избран кмет е бил отново на 30 години в Стара Загора. Така че не е прецедент за нашия град да избира млад кмет. Надявам се, че ще оправдая очакванията и ще работи много за това. А как приема твоето семейство тази новина? Подкрепят ме в всичко, което правя. Винаги са стояли до мен. Смятам, че така ще ми дават ценни съвети, защото е много важно човек да слуша хора, които са добронамерени и които винаги ще искат да се случи по-доброто. А къде са твоите приятели? Повече в София или в Стара Загора? Всъщност ти до сега си живял в София, нали така? Последните две години, да, откакто влязах в парламента. Имам приятели в София и в Стара Загора. Ще поддържам контакт с всички, защото приятелите не се делят от разстоянието. И смятам, че ще запазим отношенията си, без значение, че сме на 200 км, но не е толкова голямо разстоянието, а и постоянно трябва да се идва в София, за да се помага на града да печели проекти. Много е важна връзката. Добре, благодаря ти, Живко, за това гостуване. До 6 месеца очакваме и да споделиш кога ще бъде щастливата дата. Обещавам, че ще ви уведомя първи. За твоята сватба и с Нели. Благодаря. И Жана също от там. Между другото, моята колежка, която след 9 часа има рубрика, така че сигурно ще отразим, ако ни поканите. С удоволствие. Да продължим темата. Така да се каже, наистина успех ти желая, не само в личен план, но и в професионален план, да изпълниш всичко, което си наумил. Благодаря на теб и честит рожден ден. Благодаря ти. Благодаря. Сега ние продължаваме с едно любопитно